Една малко. И да е заече. Оле Боже, пе е муцуната, ама тя... Това е от завирането по-добро. Дори, айде мама, ле. Ига, Дорко. Доринче, здравей, мисленче. Здравей, момиче, здравей, слънчиче. Това не е от боя, от фотограда. Се е завирал. Дорко. Не се бой. Доринче, една мама. Една мама да е гост. Дори. Доринче, кой маха си пайска на мам? Браво, браво, бебе. Браво, Дорко. Дориска. Мамина, Дори, сладка. За какво правилата така се отдрава? Дори, защо мама ти отдрава така мъчунката? Гуска си се, бебче, гуска си се, мам. Аз и се карам и я бием и тя за това така. Дори, Доринче, Дори, Дорин, кому? Кралите го не е мама целувачи. И не мама целувачи до тя. Дориска, Дорин, кому мама да пая? Кой да пая? Целувки даваш на мама ти. Браво, бебе, браво, мам. Дай на мама мъчунчето. Дай, Дори. Ох, не мама хубавете. Айде, Дорко. Айде, мама. Давай, тук, тук, тук. Айде, се прибираш по девата. Айде, бързо, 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 бързо. Айде, Дори. Айде, Дори. Айде, мама. Айде, мама. Дорушка.